И здравейте хора, днес ще играем Skibidi Toilet Escape, играта в Roblox. Така, много чаках тази игра да излезне и най-накрая излезна. Нека пуснем аудиото за този епизод. Така, ще пуснем... И така хора, почваме. Почваме Skibidi Escape, Skibidi Toilet Prison Fun. И така хора, влизам в сървъра. Майче има много хора. Влезнахме! Ще играем на Easy. И така. Не ми е заредило още. Това са вече въпроси към обладателя на този компютър. Walter White, скинат ми. И така. Ето тук на чинчетата малко ги скачаме. О, за малко щях да падна. Ето тук сме сега. Трябва да минем това лабиринче с шипчета. Готово. Изи хора, изи. Няма игра, дето не мога да играя. Това е Skibidi. О, не! Хора, майче съм гей, хора. Опа. Готово хора. Цак. Опа. Не! И така хора, продължаваме. Не. Остави ма да си довърши играта. Не искам да се повтаря като миналото видео. Всички коментари бяха слабак. Не, чакай. Не, стига. Дай да играе. Опа. Мале хора. Мисля, че ставам по-добър и по-добър на тази игра. Don't wake him. Това е Skibidi Toilet. Това е Вирго. Хора, това е Вирго. Само, че аз ви казах да се абонирате. Ей. Не, хора, няма така. Това, ако е Вирго, ще идем на влог на неговия концерт, хора. Checkpoint. Go in the cellar, it's the only way. Okay, man. Wow. Значи хора, това много ми вайба на Jailbreak. Ако искате да играем Jailbreak, ми пишете на... Слабак. Ако искате да играем на Jailbreak, ми пишете на лично или коментирайте долу Jailbreak. Стига де! Слабак, дай аз да мина. Не. Добре, сега той ще се мине. Ще се пробва. Аз с мишката само. Как си толкова зле? Как го направи? Мале, това не знам.
Какво ми? Скина ми нещо, бук на хора. Какво стана с скина ми, бе? Това пини. Воу. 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 Екзит! Ама чакай малко! Ще трябва да се помъчим, хора! 30 лайка! 30 лайка, хора! 30 лайка! Не! Дъбъл джъмп не ми се купува. Но някой ден ще имам толкова с робък за вас. Колко робък сте, бе? 30. Няма да си. Брата, игра има 30 лайка. Намерих я тук, просто търсих. Защото видях Skibidi Toilet симулатор и реших да напиша Skibidi Toilet и там излизна Skibidi Toilet OBBI Escape. Уоу, уоу. Какво означава изобщо? Оби. Обвързан младоженец. OBBI. Why, бе, не I. OBBY. OBBY. Да. Но това какво означава? Спускаш и обила майна. Кои тариканец те е научил да казваш обилай? Просто така се спелуват просто. Кой те е карал да... Воу, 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 воу! Careful, the Skibidi spider is gonna try to get you, run! Чай. Не! Я не си изваме, майна. Да, ма... О, не! Окей. Идва, идва! Зад мене! Зад мене! Той така ли изглежда in person? Не, той е само туалет. Не, той е туалет. И тази глава наш откъде е? От Гари сме. И те викат, о не, те имат Skibidi лайк. И Skibidi Toilet. О, какво да направя? Те викат, о не, има Skibidi лайк. И Skibidi Toilet има в Half-Life. Ми в Гари сме от също. Гари Смут не е игра. Гари сме игра. Хора, Играта Хора, е по Half-Life. хора, само лайкове да ми сложите на лайка. Само лайкове. Какво е това? Не се абонирате. Не дей. Уоу! Чай, това да не е ли трап? Това майче е трап. So close, nice run! Майче ще мина играта. Хора, майче ще мина играта. Или пак ще се върна в затвора. Go fight this boss and we are almost free. Благодаря ти, бро. Уоу! Майко! Вижте какъв е голям! Колко е голям! Това са много хубави. Какво? Ракетите, които изстреляш, анимация. И на мен. Ама е много близко до мене. Ще ми помогне ли този макака? Мака Той Сойл. си има негова работа, бе. Бос, моля те. В главата повече ли го цепи? Не. Няма пари той да го направи чак така. Плиз! Една така игра не е колко беше мога да се направи. Не е верно, много трудно. Беше ми единствено сложно с Skibidi Toilet да грейдва да правя съм ти. Аз мисля, че е много трудно. Аз правя го пълно от Фредди Фазбер. Само, че този тук не му е той се смее тук. Почти сме готови, хора. Почти минахме играта. Стига! Остави ме да играя! Стига де! Почти! Не! Штарак, ти май ще умреш от Не, Skibidi Toilet. моля те! Тук се къскаш. Знам. Няма вече. Да, аз го минах! Аз го минах! Той ми отвори вратата веднага като убих Skibidi Toilet. Не! Almost done ли, бе?
Use the speed to pass this step. Wow. Wow. Пусна first Wow. person пак, бе. Wow. Хубаво. Опа. Скибали тоалет, скибали... Дай да го мина, Не! искам аз да го Чай, мина това. повярвах си. Чакай, ще го мина. Искам аз да го мина. Дай искам аз да го мина. Няма да. Аз... Искам аз да го мина. Чакай. Искам аз да Не. го мина, искам аз. Няма да го... Аз ще го мина. Аз ще го мина. Завахан. Много съм бърз просто и падам. Тарбо. О! Хора! Казах ми хора! Аз да го мина. Хора! Казах, абонирам. Вие се. Колко мога тамарада да се абонира? Много бърза мишка бачкаш. Кой има? Полтергайст има. О, мисля да си го купя, хора! 99 роботи. То ми лаги. Ти, Да, лаги ми. хора, ако искате да играем Fortnite Only Up, се абонирайте. Направете 15 лайка на това клипче и да, ако искате верно Fortnite Only Up, защото много ще трайхардим и най-вероятно аз съм си от моя сетъп тогава. Exactly. Хора, така че аз ви предлагам да се лайкнете за бутона. Бах, това колко трудно са го направили, бе. PTSD, аз имам... Давай за BTS-а. Айде, цак. Не, ти си гадняр! Илюминатите! Как можа на последното First да try. пазиш? Пък сте скоро. Хора, гледайте, хай малко тя се раздвижа. Да загрея. Чакай да проверя нещо. О, целия О, yes, имаме екран. си стеква ли Имаме аз екрана, защото ако не бяхме снимали, не знам. До колко време сте на вече? По-малко. От минута по-малко. Много ясно е, брат, ние просто... Мамо! Хайде ми ни го де! Чакай, трябва да ги извикам още хора. Мамо, викаш. Извикам ги. Мамо, ела да го мини. Хора, Това ти казвам, че Хора, е много хора! бързичко. Дабъл джъмпа ми ако трябва. нямате детство, ако не сте молили с баща ви да играете Clash Royale. Нямате детство, ако не сте разучвали играта Minecraft, когато излезна с баща ви. Защото аз точно това направих. Взех си наръчника от някоя книжарница и почнахме с баща ми да я разучаваме играта Minecraft. Това е ако... Пак така! Пак! Та-та-ра-та-та! Исках Иван Пенчев да дойде да го мине. Шаут-аут to Иван Пенчев, хора. Ако Ка- някой го види на улицата, просто му кажете здрасти и шаут-аут и поздрави от нас. Хора, ако видите Валушката, кажете му, Валушев, пратете му това видео и му кажете, че това е специално за него направено. Валушев ролплей. Той си изкрил лицето, защото знае, че ще има папараци. Вот, не знам как. Хора! тук е имал дълго. Да, тази ти така 2 месеца, не, половин година, една година. Eyes closed! Eyes closed! Не, Eyes Closed. Eyes Eyes Closed. Closed.
Не дей, айс клоус. Стига толкова. Айс клоус си падам на първия скок. Аз съм сигурен, че ти назад ходиш по-бързо, колкото напред. Моля ти се. Не, натам. Ах ти! Yes! Ах ти! Айде полтергайст! Не дей, поминава отвратно. Давай, отивай, качвай се. Чак. Хора, май се получава. Хора, Хъвалушев май ме зове. И те зове, бе, тука няма Макдоналдс, тука няма Макдоналдс. Маргинала! Няма да ходя по това. Не, чакай. Какво каза той? Congratulations, don't go here in danger. Shut the fuck up. На кое място съм аз? Вейно ли има някакви със 7 победи? Ой, го е минал това 7 пъти да си Да. ръката. Don't go here, it's dangerous. Пет цента, хора, 5 цента! Хора, това са ни парите от YouTube. Без вас нямаше да си купим такива работи. Хайде да свършваме видео. Да. И така, хора, Време е да мисля, се... че това видео и мислех, че ще има някаква награда от това ниво, от това SMP съб в Roblox, ама няма и затова това ще бъде и ви казах да се абонирате, защото ако не се абонирате няма да има Fortnite Only Up видео. Абонирайте се! Айде, чао, гора!